И какво става, хора? Аз съм Давид Кага и днес сме в DJ's Night, ще правим мега томбо. Тегля и е на 15 абоната. Така, нека да кажат. Да, съм мутнат, няма смисъл какво да казвам. Така, томбата се състои. Това е томбата. Днес да не DJ's Night, така. Томбата се състои от 4 фулсета. Това първо победител печели 2 фул меча, 2 фулсета, 2 хейски, 16 лега, 8 бариери, малко айтеми за полшанки, 3 фул брадви и 1 кей. И 30 голенки. Така, втори победител печели 2 фул меча, 2 фулсета, 2 хейски, 16 лега, 8 бариери, материали за полшанки, 3 фул брадви на 1 кей. Така, за да се запишете, пишете запис вашия негов игра, после Skype задължително. Трябва да се абонирате, лайкнете, да се запишете. Така, аз ще напиша пак в коментарите, че да се задължително да се абонирате на 15 съба я тегля. Така, мисля, че изгледахте клипа. Това е, пак е показан томбулката. 6 фул брадви общо, 16 бариери, 32 лега, 60 голденки, 4 фулсета, 4 фул меча и 4 хейски. Малко материали за полшанки, 2 кея. Това беше клип в DJ's Night томбола. Мега томбола DJ's Night 15 абоната. Ако събера 15 абоната, който не се... имате право само на един коментар. Само на един. Който напише 2 коментара или повече от 2 е дисквалифициран от томболата. Или ще намеря друг начин от нещо, част от томболата да му дам. Или забравя да... Не. На другата томбола ще и с 100к. Не, 500к за първия и 100к за втория. Но по-нататък ще се направя с пари. Това бях аз, Давид Кага. Абонирайте се за мен и чао, пичове!